Здравейте, приятели! Аз съм Яшко и днеска с вас правим нещо като туториал. Как можем да си направим безплатни 3 скина. Бързо да си имаме 3 скина от League of Legends и така. Значи, първо влизате YouTube. Изчаквайте. Пишете как мога да си взема 3 скина на... Какво стана? Окей, бърка се нещо. Жем. Тъй. Ето така. Натискате Enter или това. И ето влизате на този печага. Преди една година. Ако искате да гледате клипа, ще го гледате, но аз не искам, защото знам. Здравейте на всички, аз. Да. И влизате. Тук. Той е качил няколко 3 линка срещу Дрият Крин Гарен. Това е скинът на Гарен. Един много як. На Алистър скина. Но на Алистър не може да се вземе, за съжаление. На Тристана аз го имам. Тъй, например, искаме на Гарен. Дрият Крин Гарен. Get Гарен Андрейкен скин. И ви излиза ето това нещо. Пишете си юзернейма, пасворда, например, моя юзернейм email or email, например, ето така, така, бърках, ето zip, не гледайте мене, тук трябва да се стегна апнете, окей, тук няма да гледате това, трябва да има мускула първото, което е, и, например, Яшко. Phone number or email, например, Яшко, така, точка, no disconnect, окей, и да пробваме така, омага, окей, тъй, добре. Тъй, пасворд. Сигнал. Phone number. Тъй. Skip. Username. Яшко. Трябва да бъде Яшко. Яшко де така. Next. You chose a username, нещо такова. Let's go. Тук вижда някакви неща. Continue. 40. Continue. Да се заходите на 40. Така, upload фото. Take a photo.
Тъй, ето това е Play. Така, Continue. И вече си го имаме. Free Kring, The Garden God. И ето го. И ви излиза ето това. Ocean do App. Влизате. Get Garden Screen изчаквате. И ви дава код. Ето този код, който го поставяте на кода тук. Правите го и имате скинът на Гайден. И да, приятели, това беше от мене за туториала. Надявам се да ви е помогнал за трите скина. Другите са пак и същи. Само че това е от Facebook, който е не от Facebook, но ето така и вземате скина от този код. Да. Това беше от мене. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е тъй, дайте палец нагоре и до скоро!